hear of Planet of the Apes? The movie or the planet? Здравейте, деца, исках да кажа здрасти на всички. Днес ще се учим как да не пушим тревички. Първо искам да ви запозная с Роки. Да, Роки тревомана, детство и на пътя и проси. Хайде, приятел, кажи здравей, бе, Роки. От аз тревата в събите си станал точно като кроки. Той и не учи, щото седи в тях и пуши. Има също брат, дето за страхотен го мисли. Роки обича да се мотае до тях. Има проститутки, бих казал, с кои, защото нямат трудки. Като стане тъмно се прави, че се разхожда. Завлича ги в гората и от тях се възползва. Дори да отидат при ченгетата по този път нормален. Те са оплашени до смърт, той е ненормален. Много от бърдополото те не нема и той. Но и на мене тревата ми е проблема, бе мой. История за Роки и неговата трева. И тя си има лоша страна. От бял дробът и черен стана. Не ставай наркоман, деца, не ставайте се срам. Виж ли как са наредени, наркоман до наркоман. Пенисът ми е като фастък, виждали ли сте го? Когато съм надрусан с размерите на фастъке. Като говорим за дрога, знаете ли какво е вредно? Екстази, брато, най-гадната дрога на дребно. Ако някога някой ви даде, не опитвайте. Ще ви преслушат всички течности от гръбнака, братле, и тази течност няма да се върне. Знам, че ти кефиш, но се разбереш, когато приятелят ти умре. Така че не се престрастявайте, не позволявайте това да стане. Всеки втори наркоман и няма да престане. Всеки гледа другия да е бе. И за какво? За дрога ли бе? Познай, брато, запознайте се с въшката. 21 годишен, решил да пробвайте билацки, много напушен. Красотата на дрогата ще ви победи, когато се опитвате да се преборите с нея. И ще боли, изведнъж започнал да се тресе пулсът му. Полудява, няма осени, най-малка представа какво става. За Бога не мога да се помръдна, не мога за Бога какво стана. Късно да крещиш, дрогата не прощава. И всички около него започват да се смеят. Хеми сикат, въшката е гатко, пак и още се смеят. Не смеят, сменят да пеят, оплашени курша мелеят. И последните си пари за отрова пилеят, живеят. Пропал на живот в измислен свят. Сещаш се, брат, знаеш каква каша е в този град. Всеки умира от глад, но се трусе пак и пак. Не ме питай кога, къде, защо, с кого и как. А пък това пеко братле вече им взе гъла. И боли ме кът ги видя да се трусат на ъгъла. И не знам защо ви говоря, както казва един приятел. Искаш да се наркоман, бе, трусай се с отрова. Трусай се с отрова. Точно както ние правим, трусай се с отрова. Трусай се с отрова. Както ние, защото трусаме се с отрова.